Какво е да си сам в онзи студен и мрачен дом за теб и още десетки непознати деца? Да имаш родители, а да няма кого да наречеш мамо или татко. Как ли посрещаш утрото? Сам ли прегръщаш залеза? Прегръщал ли си и бил ли си прегръщан изобщо някога? Нахвърлиха се да я късат цветята, дома има много цветя, късат, изреват торта, лазат и джавка, това беше. Но тати не иска да го вижда. Лоши спомени има, много го е бил, тормозил, посред нощите го е будил, бил е в пиянски истории. Децата, лишени от родителски грижи, копнеят за дом и семейство. Някои от тях дори не са усетили допира и ласката на биологичната си майка, защото са изоставени още в родилния дом. И когато мама дойде там, аз си видях коя е хубава, какви хубави обувки, какви хубави дрехи видях и ми хареси. Други са оставени от своите родители поради липса на пари, невъзможност или нежелание да се грижат за тях. Зачестиха случаите на деца жертви на домашно насилие, особено на извършени блудствени действия спрямо деца. И кой е виновен? Дали ти, невръстното дете, или твоите родители? Дали ти, който си някъде там, в онзи дом, сам и изоставен? Липсата на семейство често води до емоционални травми, изолация и нищожно малък шанс за равен старт в живота. Един от начините да не останат тези деца в институциите е да бъдат настанени в приемни семейства. На територията на община Монтана през 2010 година стартира кампанията по приемна грижа под наслов «Вземи дете, всеки има нужда от семейство». Приемната грижа е възможност да помогнеш на дете в риск, като му дадеш семейство, дом, уют и подкрепа докато расте. Основната цел на кампанията е да популяризира приемната грижа, да изведе децата, които живеят в институции и те да преминат в нормална семейна среда. И аз се радвам, че до тук 21 семейства откликнаха. Внимателно бяха преценени всички кандидати, които имаха желание да участват в тази кампания. И като резултат, и като последица от това нещо, вече имаме немалко деца. Това не са малко деца, които вече живеят в семейна среда. Искам да подчертая изключителната активност на отдела за закрила на детето, както и комплекса за социални услуги, благодарение на които тази кампания набра скорост и така беше доста добре популяризирана сред хората в община Монтана. Към момента в България около 7000 деца са в институции специализирани и визията на правителството за деинституционализация е точно това. Развитие на нови форми на социални услуги, като приемната грижа е част от визията за деинституционализация. Да си професионален приемен родител в България и да вземеш дете, което може да те нарича мамо и татко, е отговорност, която все повече и повече хора се съгласяват да поемат. Ани и Илия Велкови са едни от тях. Те са приемни родители от 1 месец на 9-годишно момченце. Идеята за това да вземат дете и да го отглеждат била на техния син, който искал да има до себе си някой, с когото да растат и играят заедно. Ти си доволен, удовлетворен си, че си помогнал на едно дете, че си даваш всичко от себе си, ти го приемеш. Значи човек трябва да бъде много широко скорен, за да го поеме. Риск е. Няма нищо страшно в това. Стига да бъдеш мотивиран, нали, да можеш да ги приемаш и както своето си приел дете, така и другото дете да го приемеш като син или дъщеря и ти като баща и да започнеш да ги учиш, нали, да се грижиш за тях, да носиш отговорност пред обществото, пред тях. Но въпреки това голяма част от хората не разбират същността да вземат дете в риск и то да бъде част от техния дом, да седи на тяхната маса и да споделят заедно всеки миг от живота си.
Много приятелки са ми казвали, ама как можеш така, ама аз по-добре да носим камъни, отколкото да гледам чуждо дете. Това се опира до характера на човека, до неговата душевност. Не всеки може, но може да опитат. Една от ролите на хората от комплекса за социални услуги в Монтана е да накарат професионалните приемни семейства да гледат на това не само като професия, а и като мисия и призвание, да осигурят на тези деца внимание и грижа. Мотивите, които карат хората да станат приемни родители, са няколко, и професионалната приемна грижа, която се предлага като професия с възможност за сключване на трудов договор, получаване на заплата, няма лошо и в началото да бъде чисто финансовия мотив на хората. И тук е вече нашата роля. През тези 4 месеца, когато тече проучването, когато преминава обучението, през което обучение също те се проследяват как реагират в различни ситуации, различни казуси, които се разиграват, социалните работници, които водят обучението, проследяват целият този процес. И тук е вече нашата роля, за да успеем, освен финансовия мотив, ние да отключиме, да събудиме и да запалиме още няколко искрици, които вече ще направят този човек наистина един качествен професионален родител, който освен мисълта за неговата заплата, за това да му тече трудовия стаж, да бъде осигурен, той да има и нещо друго в душата си и в сърцето си. Историите на приемните семейства доказват трудностите, смелостта и устойчивостта на приемния родител да вземе пеленаче или дете, което са го карали да се завива през глава или са му дърпали косите. Ей така, и то не знае защо. Но знае, че там в интерната не е било хубаво, както е сега при жената, която това 7-годишно момиченце нарича своя майка. Но лошите спомени за дома все още са в нейното съзнание. Да, много деца бехме. Има една, която как се казва, е много лошо. Много лошо. Теб не ти е харесвала. Мен ме оскуба по това да станем и да работя. Да мета там спалната, тук къде гледаме телевизия, насекъде. Къде ядеме, къде мием мивките, къде... Да. Са се отнасяли лошо с теб. Да, и казва да си завиваме през глава. Защо? Не знам. Едно дете, което е живяло определен период от времето си от живота си в институция. Говоря за деца, които са живели от порядъка на 4-5 до 6 години в специализирани институции, попадайки в една семейна среда, приемно семейство, те виждат един по-различен модел на общуване, един по-различен модел на живот като цяло. В приемното семейство те виждат режим, правила, които трябва да спазват. Разбира се, те виждат най-основното нещо, комуникацията между родители. В приемното семейство то има лично пространство, има личен кът. Някои имат личен кът, някои имат лична стая. Не всички, разбира се, имат стая. И това не е задължително по критериите и стандартите. Едно дете в приемно семейство има собствена вилица, собствена лъжица, лични прибори, собствена книга да чете. Проблемите от безотговорността на истинските родители към своите деца тепърва се разрешават, след като то бъде настанено в новото си приемно семейство. Често приемните родители се сблъскват с липса на най-елементарни навици и възпитание от страна на децата, с сила и воля на детето да спазва правилата в семейството и обществото. Обръщаме внимание повече, нали, как да се държи в обществото, нали, като седне на масата, как да се храниме, за тоалета, нали, такива неща. Има си пропуски. С още по-фрапиращ случай се сблъсква Венета Каменова. Тя взима 2 братчета на годинка и 6 месеца и на 3, които са отглеждани като животни при животните. Как се справяте с тях? Трудно ли е? Те всъщност са били малко по-малки, когато сте ги взели. Сега вече малкият не можеше да ходи.
Той лазеше. На годинка и половина не е могъл да ходи. Не можеше. А пък по-голямото, като тръгнем по улицата, то се съпинеше и то не можеше да ходи правилно. Всяка са били на едно место, не знам. Говорили ли са, разбирали ли са? Не. Когато влезнаха в моя апартамент, те лазеха и джавкаха като кучета. А преди къде са били? В семейство или в дом? На улицата. Така мисля. У едни свинарници. Сякаш не беха яли в чиния, защото когато им слагам храната, те започват да се смеят на глас, че ще ядат. И така. Друго, какво им е било непознато в дома? В дома абсолютно нищо ни не беше познато. Какво видеха, започнаха да го трошат, да го късат. Нахвърлиха се да я късат цветята, дома има много цветя, късат, изреват торта, лазат и джавкат, това беше. Валентина Георгиева е разведена с първия си съпруг. Въпреки трудностите, проявява воля да не остави новородения си син в дом, майка и дете. Години по-късно тя решава да стане и приемен родител на две сестрички, чието родители често употребявали алкохол и не им осигуряват нормалната семейна среда за тяхното отглеждане. С хигиената беше много зле. 2 седмици, докато влезем да ги изкъпем, пищене, реване, все едно, че ги дереш. Живи. Имаха страх от водата. Вечерно време и сега от време на време специалност. Пищина съм. По-голямата? По-голямата, да. Пищина съм, не знам защо. В началото двете, 1 месец и нещо, всека Божа вечер, рев. По цяла нощ. Това беше месец и половина близо. За възрастта си на годинка и 10 месеца не знаеше да каже, че и се пишка, не знаеше да каже, че е гладна. Сама не се хранеше. За доброто отглеждане на едно дете в риск е много важна работата и комуникацията на приемния родител с социалните работници, тъй като не винаги адаптацията на детето в новото семейство е бърза и лесна. Беше много трудно. Аз съм благодарна на социалните работници, защото те, когато имам проблем, веднага се явяваха. Работейки с децата, ние като професионалисти виждаме един значителен напредък. Може би приемните родители искат много бързо да възстановят негативите и от институционалната грижа, но това е един доста плавен и дълъг процес. Обикновено адаптацията на едно дете в приемно семейство преминава около 5 до 6 месеца. Можем да кажем, че наистина то се е адаптирало. Параскева Павлова е един от първите професионални приемни родители в Монтана. Тя отглежда 2 момичета на 11 и 14 години. С помощта на социалните работници се умява да преодолее трудностите, свързани с пубертета им. При мен такива случаи имам. Момиченца, които са попаднали в много лоши ситуации, които много труден живот са живяли и по свой начин аз съм се умявала да работя с тях, да им помогна и да кажа с чиста съвест, че имам успех, защото действително те са променени. Вкъщи с моите деца не съм имала такива проблеми. Най-ценната награда за приемния родител е когато види положителния резултат от своите усилия, промяната на детето, което отглежда към по-добро, да открие и развие неговите таланти и интереси, да го възпитава и окуражава. Както всеки родител, те преживяват заедно с децата първата направена крачка, първата изписана буквичка и първата любов. Започваме с приемните родители да изграждаме ценностна система от тях. За това как да говори детето, как да се държи. Въобще да се стремиме да надграждаме това, което детето има към момента. Има така наклонност и към хореография. Сега ще го запишем в 5-то училище, такава паралелка. Обича да играе, обича да танцува. Баткото тренира футбол и него го водехме няколко пъти. Сега вече от септември сезона ще го запишем редовно и него. И така, дори и артистичен е. Хубаво пее. Има дарба много в това дете. Сега са учтиви, красиви. Кавалери са даже. Големото дете пише цифри вече. Всеки ден се упражнява.
А малкият рисува, сега не може друго. Той е още малък. Да. Ако евентуално открием някакъв талант, значи ще се възползваме. Приятелка съм на 14 годишното, просто съм се подмладила, връщам се. Вживяваме се в чувствени истории, тя ми разказва, аз се допускам всичко да ми казва, нали, за да мога да й показвам горе-долу, кое е правилно, кое не е, за да не попадне в някоя жестока ситуация. Държавата и местната власт не са достатъчни за решаването на проблема с децата в риск. Нужна е подкрепата и помощта на всеки един от нас. Теменушка Цветкова е от Монтана и е само на 28 години. Тя е фармацевт по професия, но съдбата на всички тези деца я мотивирало да спонсорира и подкрепи кампанията за приемна грижа. Всяко едно дете заслужава да има един втори шанс в край на краищата и да живее в нормална среда, в нормално семейство. Така че не е задължително детето да живее при биологичния си баща или майка. Просто трябва да живее да се намери за едно дете оптималната среда. Там, където ще се чувства най-добре. И за съжаление не всеки път това са неговите майка и баща, неговите родители. Според отец Николай от Монтана, всяко едно дете има нужда от семейство. Затова той дава подкрепата си и Божията благословия на всеки решил да вземе и отглежда в дома си дете в риск. Днес в нашата страна има много деца изоставени и това начинание, което държавата, правителството предприе за затваряне на тези социални домове и всички деца, които са били там, да преминат в така наречени приемни семейства, е една стъпка към европеизацията на нашия народ. Аз апелирам към всички наши еноряши да приемат с отворени сърца и души това начинание, защото всеки един човек има право на семейство. Най-важното нещо за детето е неговото семейство. И всъщност децата, които се намират в домовете, в институциите, са там не заради друго, защото тяхното биологично семейство не е било на мястото си в момента, не е могло да осигури за тях достатъчна качествена грижа. Тъй, че семейството е виновно за всичко. Семейството като цяло. Отглеждането в семейна среда за сега няма алтернатива и затова приемната грижа, приемните родители, приемните семейства, осигуряват отглеждането на деца в семейна среда, което към този момент е най-доброто за детето. Хората специално, които обичат дечицата, трябва да им помагат, да ги взимат и да ги развиват. Не е толкова страшно. На мен ми липсваха, аз бех сама и ми липсваха тия деца и си ги взимаха, ако някой мисли, че... Знам. Не е трудно. Човек трябва да има много голяма воля за това нещо. И сила. Голяма воля и сила. И най-вече подкрепата на близките. Да израсне щастлива. Да е добричка, да завърши училище и да намери своето щастие. Това дете за нас е дар от Бога. В очите на тези деца винаги ще има надежда, докато има добри хора, като героите в този филм. Надежда като в стихчето на малкото момиченце. Имам си едно магазинче с полички. Бих продала, да знаете какво. Надежда, надежда за всички.